Човек, как видяхте тези загледа, ще ви покажа как да правите някакси такова. Някакси звук на кола да правите. Сега ще ви покажа как. Взимате едно кенче, дами и господа. Правите така го стискате. После правите така бум, бум, бум. 3 пъти. После трябва да викате или да правите някакъв звук. И така ще презареждате. И за накрайния резултат, като да се чуи огънят, така прави. Така. И ето го крайния резултат, дами и господа. И това е. Благодаря, че гледахте и айчо!